Дай сега. For sure. Що це ти? Айде бе, натискай Айде, натискам. Малко по-назад. Айде, 3-4. Между другото, ти като не свириш и няма откъде да излезе този въздух. Да, има тук. Е, да. Айде пак 3-4. Да. Аз държа тона. Брутални сте. Айде, че ми изкарахте въздуха. Айде, Да. последно 3-4. Ще дърва се пребия. Да видим какво се чуи. Даже... Абе, момче! Защото ми става смешно. И издишал по-бързо под такова силна струя. А, моля Добре. ви, какво свирите? Гледай сега, чакай малко. Явка, я ела да изсвирите това на... Какво беше? Я, Take да. 5. Че. Там как Че. ще духаш милата. Айде. Я. Милата. 3-4. Айде. Ма чакай малко сега, какво да правя? Окапах. Какво да направя? Искам, айде, Take 5, моля ви се, искам това. Кажи да ти го знаеш. Аз где да знам. Какво свирите? Айде де! Take Преди five. малко това, което го Добре. свирихте. Трябва да Айде, държа 3-4. долу, аз не мога горе. Айде, ама ще ми кажете да се приготвя. Ма Айде, тук много ще 3-4. духаш. Много сте бавни. Искаш по-бързо ли, а? Да, 3-4. Тара. Слабо духаш. Не мога повече. Издухах си духаница, че няма за 2 години напред. Айде, чао. Също